Така, имаме един брой Копейкин, имаме един брой летяща Козила. Да започнем с Копейкин. От няколко години насам наблюдавам лицето на Костадин и при него има една много неприятна тенденция, че очите му започнаха да имат съвсем различно оформление, съвсем различно излъчване, напълно противоположно. Вижте му левия профил, какво изражение има на окото, и вижте десния профил, какво изражение има на окото. Напълно противоположни. Това се дължи на екстремно голям стрес, екстремно голямо напрежение в мозъка на този човек, в психиката му. Този стрес и това напрежение се дължи на факта, че Костадинов лъже. Той крие истинските си намерения, истинските си цели, истинските си емоции. Лявото око излъчва ярост, излъчва агресия, излъчва психопатичност. Това е много притеснително при него. Отново си правим справка. Ето това е психопатския поглед, изцъкленото око. Когато ириса се изцъкли по този начин, окото, когато се изцъкли и се устъкли по подобен начин, това е тежка психопатия, това са очите на психопати-убийци. И така, докато лявата половина на лицето на Костадинов излъчва гняв, агресия, омраза, ненавист, дясната половина излъчва студенина, беземоционалност. Това, което се нарича рептилско лице, студено лице. Тоест, дясната половина излъчва това, което Костадинов се опитва да прикрие в лявата половина. Тук известен криминален психолог разглежда феномена хиралност. Това е лицевата асиметрия, когато двете половини на лицето издават различни емоционални състояния. Емоционален дисбаланс. Този феномен издава конфликт, вътрешен конфликт в личността. Хиралността е термин, който идва от гръцки език и се използва за описание на два обекта, които може да изглеждат идентични, но когато са сгънати върху себе си, не са симетрични. Враждебността, гневът, страхът, както и други емоции се появяват свободно от двете страни на лицето, докато ги изпитват истински. Въпреки това, когато има потискане на тези емоции, когато има опит да заблудим другите за това как наистина се чувстваме или има скрити проблеми или чувства, често виждаме тази емоция показана само от едната страна на лицето, а не от другото. Фактът, че виждаме хирална емоционална проява, трябва да служи като предупреждение, че нещо не е наред. Така, тук се дава пример за хиралност от случая с един убиец, Хесус Оливейра. Като прикриете едната страна на лицето, по средната линия ще видите по-ясно двете поведения. Въпросът е защо? Защо виждаме тази асиметрия? Каква е причината? Ето го въпросния убиец. Погледнете внимателно тази снимка. Показвал съм я в 17 различни страни от Тайван до Румъния. Едва когато покрием едната половина на лицето, да гледаме отблизо откритата половина, разбираме, че всяка страна на лицето изпраща различно послание или показва различна емоция. Когато прикрием лявата страна на лицето, дясната показва това, което някои хора твърдят, че е презрение, подигравка, арогантност или високомерие. Така. Може също да е нарцистично веселие, нещо, което съм виждал много пъти от патологично нарцистичните психопати. Когато покрием дясната страна на лицето, извадяйки лявата страна, виждаме нещо много различно. Някои го описват като студен поглед, хищен поглед или поглед на омраза. Виждам рептилско безразличие, такова каквото съм виждал и преди от социални хищници, които идва да каже: ти си нищо за мен.
а други виждат потиснат гняв. Дали поради потиснати чувства или емоции, неразрешени проблеми, раздразнителност, емоционална нестабилна личност, опит за управление на възприятията, опит за измама или криене на истинските чувства като гняв, които могат да ни изложат на риск. Всичко това става ясно, че хора с такава лицева асиметрия проявяват прикритост, манипулативност. Вътре имат вътрешен конфликт, две части са в конфликт и това се изразява на лицето. С две думи казано, такива хора са патологични мошенници и лъжци. Лицето на Костадинов като физиогномика извършва ригидност, стегнат характер, упорит характер, но и доста плитък. Такива хора не могат да осъзнават нещата в дълбочина. Те са грандоманни нарцисисти, с една дума. Хора, които се научават как да излъчват атракция, да бъдат атрактивни, но тази атрактивност и харизматичност е много, много повърхностна. Такива хора са много стегнати, много сковани, много ригидни и не са способни на никакво вникване. И най-вече не са способни на емпатия, не са способни на съчувствие, на състрадание и не са способни да вникват в емоционалното състояние, емоционалните нужди на другите хора. Устата му най-вече издава това. Много е стегната, тонната устна е много голяма, това говори за много голям инат. Много притеснителен е и тенът на този човек. Той си е доста мургав по принцип, понеже си е от ромски произход, това много хора го знаят. Венците му са тъмносини, лилави. Това е много характерно за доста от ромите. Но напоследък цветът на тена му започна да става със цвят, който аз наричам развален пастет, т.е. почва да посивява. Има един цвят на развалено месо. Същото нещо наблюдаваме и при козилата. Абсолютно същия цвят. Тези хора на живо, ако ги видите, те сивеят. Освен, че са доста мургавки, те обаче сивеят. Сега при козилата, кое е най-характерното и което веднага се набива на очи, този тип усмивка, повдигната само от едната страна, е много характерна за хората, които изпитват неприязън, омраза, ненавист, злоба, завист и общо взето силно негативни чувства към околния свят. Очите също извършват прикритост, тези наполовина смъкнати клепачи, леко притворени клепачи. Правим си справка, ето ги. Тези притворени клепачи говорят, че този човек крие нещо и е подложен на екстремно високо напрежение. Този тип усмивка също е много присъщ за патологичните, злокачествените, грандоманните нарцисисти, защото за тях е характерно, че те ненавиждат абсолютно всички и харесват само себе си. И така, нека да обобщим. И в лицата и на Копейкин, и на летящата Кодзила видяхме емоционална асиметрия. Тежка емоционална асиметрия, която говори съответно за тежко личностно разцепване. Тези хора са в постоянен, тежък, екстремно стресиращ конфликт в себе си. Т.е. те лъжат себе си. Те не могат и не искат да се справят с този вътрешен конфликт, но са намерили начин да монетизират тази тяхна психопатология, като станат политически лица и превърнат патологията си в начин да лъжат и вас.